предишния епизод. Джинга решава да участва в големия турнир за 10 000 точки. Ю и Цубаса получават заповед от Доджи да открият най-добрите блейдъри за организацията на тъмната мъглявина. Първия матч от турнира. Джинга се изправя срещу нов блейдър, Ротаро, който твърди, че е магиосник. Джинга трябва да запази самообладание, защото Ротаро има силата да изкривява реалността. Джинга има проблеми, но по-късно той и Сторм Пегасъс успяват да се справят с номерата на Ротаро. И в крайна сметка, Ротаро и Термал Пайсис са победени! Двойният Джемиус. В Глинсвил Сити продължават мачовете от турнира. Вижте, ето го! Ти успя, Джинга. Приятели, имах късмета пак да победя. За какъв късмет говориш? Ти беше страхотен! С вакуума обърка противника си и успя да го надвиеш. Какъв вакуум? Какво имаш предвид? Какво имам предвид ли? Изтеглянето на въздуха чрез високоскоростното въртене на блейда. Ти не го ли разбра? Бил си толкова съсредоточен в битката. Движението ти създаде вакуум. Това ли съм направил? Да, това. А ти говореше за късмет. Вакуум, а? Имах чувството, че виждам друго измерение на стадиона. И така, кой ще е следващият блейдър, който ще спечели мача си и ще се устреми към 10 000 точки. Предстоящата битка се очаква от всички. Киоя и Роклион срещу Хикаро и Сторм Акварио. Киоя, крайно време е да решим старите си спорове от предишната битка. Значи си готова да загубиш? Това не влиза в плановете ми. Най-сетне дойде време за разплата. Точно така. Изглежда Ю и Цубаса също ще участват в битките. Идеален момент. Да, шансът ни да докажем своята сила. И повече няма да допуснем такава унизителна загуба. Специален ход. Лион, танцът на дивия вятър. След онази изненадваща загуба от Киоя, Внимателно разучихме слабостите си и открихме най-добрия начин да действаме като отбор и да съчетаваме силите си. Така можем да ги използваме дори в единичните мачове. Вие сте се преродили като блейдъри на тъмната мъглявина. Време е да покажете на всички истинската си мощ. Вижте този Evil Gemius. Това е най-добрият блейд за обединените ви сили. Evil Genius! Очаквам отлични резултати от вас. Нямам търпение да вървим. Блейдъри, готови ли сте? 3, 2, 1! Освободи силата! О, не! Ще изпуснем двубоя между Киоя и Хикаро. Трябва да побързаме. Кента, Бенкей, желая ви успех! Благодаря! Дано се срещнем на финала. Дано. Познайте кой ще е крайният победител. Предавате ли се? Аз. Извинявай, малкия. Добре ли си? Ти направо ме смачка, Бен-Бен. Съжалявам. Ю, О, Кенчи и Джинга. Здравейте, как сте? Това е Ю. Защо си тук? Защо съм тук ли? Защо да не съм? Дойдох да се бия с големите. Нали, Цубаса? Цубаса? Виждам, че и ти си тук, Цубаса. Но какво общо имаш с Ю? И той е от тъмната мъглявина. Появи се един ден и се примоли. Позволете ми да се присъединя. Нямахме избор и аз самият още не съм го приел. Така ли? Вярно ли е, Цубаса?
Това е истината. Не разбирам. Защо велик Блейдър като теб се е присъединил към тъмната мъглявина? Не съм длъжен да отговарям. Когато се състезавахме, ти сякаш ме изпитваше. По заповед на тъмната мъглявина ли? Тръгваме, Ю. Хей, ти не си ми шеф. Ей, Цубаса! Напред, Акуарио! разбий го, Лион. Докато Лион и Акварио се бият и други нетърпеливи блейдъри загряват около игралните полета. На стадион Б със своя Даркбул е Бен Кей. Бу-бу-бу! Неговият съперник, Сър Тигъл, готов да полети е Цубаса. Появил се от нищото. Цубаса е блейдър обвит в мистерия. Размазвам всеки блейдър от тъмната мъглевина. Който се изправи срещу мен, ясно ли е? Да видим как ще стане. Очакваме голяма скука. Цубаса извади късмет. И аз исках да играя срещу Бен или Кенчи. И аз исках. Ей, какво говориш? Ти си хлапе. Не можеш да ме победиш. Цубаса и Ю са тук. Но защо? Какво пак са намислили онези от тъмната мъглявина? На стадион Д ще играе Кента със своя Флейм Саджитарио. Срещу двамата контролиращи един Блейд. Блейдерите близнаци. Братята Дан и Рейки. Да видим какво ще ни предложат. Двама контролиращи един Блейд? Познавам тези момчета. Бяха в скривалището на организацията Тъмната мъглевина. Безмълвен пламък и... Смразяващ лед. Заедно ние сме краят за теб. Съчетахме силата на двамата в едно. Така че нямаш шанс. Ще победя. Двама срещу един. Но този един няма да загуби. Готови ли сте? 3, 2, 1! Освободи силата! Напред, Сагитарио! Evil Genius! Evil Genius. Изглежда е Стамина Блейд като Сагитарио. Виждаш ли? Но каква е тази форма на колелото? Да, съперникът ми също е Стамина Блейд. Най-добрата тактика е да се отеглиш и да чакаш противникът да поеме инициативата. Но няма да го победя, ако само се защитавам. Надвил съм много блейдъри и силата ми се е увеличила. Само ще проверя докъде ще стигне атакуващата сила на Сагитарио. Атака! Внимание, блейдери! Саджитарио се впусна в битката! Сагитарио, огнен нокът! Джемиус. Специален ход. Огнена стена. Какво? Ходът на Кента беше блокиран. Безмълвният пламък на огнената стена е способен да отблъсне всяка атака. Не съм приключил. Напред с максимална скорост! Рейки, Аз съм Джемиус Ледено острие. Сагитарио! Видяхте ли? Този път Джемиус най-изненадващо атакува Саджитарио. Какъв вид е този блейд всъщност? Превърна се в атакуващ. О, не! Джемиус притежава едновременно стамина и атака. Разбираш ли? Погледни. След като отблъсне атаката на противника, той се преобразува в атакуващ блейд и напада съперника си. Има Fusion Wheel с горна и долна част. Горната блокира атаките с пламъците си, а долната осъществява атаки с мразяващ лед. Огън и лед. Силите на двамата. Не съм виждала такъв блейд. Предупредихме те, нали? Заедно ние сме едно цяло.
Обединим ли силите си в битката, Джемиус става непобедим. Акуарио! Напред, Лион! Как ще се справиш с това? Хайде, напред! 4 битки на 4 полета по едно и също време. Какво събитие? Да се върнем към Саджитарио и Джемиус. Саджитарио е притиснат до стената. Какво? Боиш се да предприемеш следващия си ход? Няма смисъл да атакувам безразсъдно. Ще отвърнат с по-силен удар. Саджитарио! Опитваш се да избягаш, Кента? Няма да ти позволя. Не, чакай. Той се оттегля, ние също. Защо? Това е чудесна възможност да го довършим. Укроти топката, братле. Ледено острие се използва за контратака. Знаеш го. Щом съперникът е решил да изчаква, трябва да преминем към стратегия, съхраняваща силите ни. Добре тогава. Чакай, дори да останем на място. Силата на въртене на Саджитарио отслабна след нашата атака. Ако продължим по този начин, Саджитарио пръв ще спре да се върти. Кента! Защо не гледаш собствения си матч? Прав си! Какво ще кажеш за това пиленце? Бул Апъркът! Игъл, удар с метални криле! Уникална атака! Артигъл нокаутира Дарк Бул! Имахте възможност да видите разликата в техните сили. Приключи! Преди да се усетя! Истинският блейдър не отмества поглед от стадиона, докато битката не приключи. Не мога да повярвам, че загубих! Колко жалко! За големия Бен играта свърши. Горкичкият! Какво? Докато следях двубоя на Дарк Бул и Игъл, в другия край на стадиона е приключила и друга битка. Пълна досада, никакво забавление. Другите имаха по-спорвани двубой. Добре, помисли. По този начин просто чакам да загубя. Но... Още ли е рано? Съперникът ни губи сили. Хайде да го довършим. Хайде! Не бързай, Рейки. Докато той не направи своя ход, ние ще чакаме. Но дам! Никакво но, аз решавам. Изчаквайки, можем с лекота да спечелим битката. Това е така, но... Добре, сега! Напред, Саджитарио! Ето, това е, Рейки. Огнен поток. Леден дъх! Специален ход! Добре, започваме! Джемиус, мощен взрив! Саджитарио! Кента! Саджитарио едва се справи със специалния ход на Джемиус. Но горкият Блейд понесе тежък удар. От друга страна, Киоя и Хикаро май са в патова ситуация. И двамата атакуват постоянно, но никой не може да нанесе решителен удар. Колко дълго ще продължи тази битка? Така няма да стигнем до никъде. Да решим всичко с една финална атака. Съгласен ли си? Четеш ми мислите, да приключваме вече. Аз съм готова. Акуарио, безкрайна атака! Приготви се за сериозна атака. Лион, разкъсващ удар. Какво? Всички са само илюзия? Ето го истинският.
свикнахте. Така си мислиш. Ако това е пределът на възможностите ти, няма да спреш моя Лион. Лион, вихрена стена. Акуарио! И победителят в тази дълга битка е Рок Лион. Удивително! Смелият лъв на Киоя спечели. Днес загубих. Но Двубоят беше много оспорван. Да, това е моят Киоя. И аз исках да се бия с него. Кента, давай, ще успееш. Победи заради двама ни. независимо от думите ти, те са двама в едно. Джемиус притежава силата и на огъня, и на леда. Безсмислено е. Аз съм просто блейдър. Не съм им в категорията. Дръж се, Кента! Няма значение, че съперниците ти са двама и ти не си сам, Кента. Повярвай в собствената си сила и в партньора си, който е редом с теб! Партньорът ми. Точно така. Двамата с Саджитарио стигнахме до тук. Колкото и да е тежка битката, с Саджитарио винаги сме се борили до край. Не мога да се предам. Не и докато Саджитарио се върти. Ще успееш, Саджитарио, да приключваме с това. Какво прави? До сега трябваше да е спрял да се върти. Вече трябваше да е напълно изтощен от специалния ни ход, братко. Но някой не беше съсредоточен. Ходът ни се забави с няколко секунди заради теб. Какво? Искаш да кажеш, че вината е моя? Виждаш ли друг когото да обвиня? Моята стратегия беше съвършена. Добре, ще приключа тази битка сам. Нямам нужда от теб. Джемиус! Чакай, докато той изчаква и ние ще чакаме. Забрави ли? Всичко ще свърши с един удар. Трябва да атакуваме сега. Казвам ти, можем да извоюваме лесна победа. Всяка нескопосана атака ще провали стратегията ми. Нескопосана атака? Писна ми! Просто се отдръпни! Постоянно командваш, сякаш си най-великият. Аз водя битката. Чуваш ли? О, не! Дали конфликтът между братята няма да ускори развръзката? Престани, Рейки! Не те чувам! Джемиус, мощен взрив! О, не, Саджитарио! Кента! Май приключихме. Не съвсем. Вие сте силни, но при това неразбирателство помежду ви, едно е сигурно. Аз няма да загубя. Какво? Какво е това? Ние сме едно цяло. Давай! Давай, давай, давай! Саджитарио! Огнен нокът! Добре, Джемиус, атака! Не, защита! Със специалния си ход Саджитарио нанесе съкрушителен удар на Джемиус. Каква битка! Крайният победител е Кента! Да! Браво! Кента спечели! Това е страхотно, Кента! Да! Победих! Ние с Саджитарио победихме. Знаех си, че можем. Кента! Днес може и да загубихме. Но следващия път няма да се повтори. Запомни го! Сега вече са в синхрон. Кента! Ти успя! Поздравления! Гордея се с теб, моят най-добър приятел! Да, приятели, успях! Беше интересен двубой. Поздравления! Какво? И така, турнирът в Глинсвил Сити става все по-интересен. Следващият двубой е между